Hej, ja ga yo, Боцман, aka Чибука, просто тия. Yo. Искам да благодаря на всички хора, дето ме подкрепяха в това, което правя. И за всички, дето ме подкрепят в това, което ще направя сега и за напред. Един трак, брато, показно за всички много менове. За всички много яки, за всички, дето опитват да правят яките неща. Боцман, като калашник, руски, откатите на думите ми винаги съм мръсник. Това, което правя, съм трениран като брусли, а техниките прапа никак не са ми чужди. Боцман, леко труден за разбиране това е, защото казах, че по доста ги тренираме. С лирики от следващо ниво ви нокаутираме. Артистите, които са в мириса ни кацирани, актьорите за капка внимание печелите единствено шамари наказание. Разбира се, че това не ще е моето послание. И това, което правя ми е само занимание. Чашата прелива, като всеки преиграва. Юмруците са стиснати за всяка мудра слава. Граматики се гълтат като моята извада. Измислените брат ми ги паля като чада. Поп, фолк, фенки, чур, погачи, чета скъсани. Обичам да подмокрям аз и рапа и нахъсани. Отдавна занимавам се с слушане и писане. Това го зачетава маса с мислене и дишане. Живее опростено, ха, на модерните. Смея се на тия, дето лазат ни по нервите. Колко и да искате, не можете качените. Лириките, брат, ми ги сверявайте с верните. Йоу, сега е времето, когато казвам каквото искам, брато. И няма кой да ме спре. Сещаш ли се, брато? Сещаш ли се? Йоу, всеки левел в рапа. 2010, брато. Чекни. Ха. Всеки лево в рапа го минавам за цапани драпащите в рапа. Им разказвам играта на батъл. Не мисля, че познаваш някой мой почитател, но устата ми остава твоя рап преподавател. Само за някой приятел пиша тук пак нов. За всички печени печки тук стилът ми е суров, а ти картоф. Си свържен, не годен за играта. Не ми се пери много, ще ти ускуба перата. С устата ми теклата по познат начин в такта. И ти давам да си гридеш тук от моята тетрадка. Вземи моята пратка, пусни суши и си трай. После бегай, брат, ти въобще не ми се прави. Тук римите ги пия, както пия топъл чай. А това е просто тия от начало не до край. И знай, по всичките и параграфи мой, ще ви бия и на рап, ще ви бия и на вой. И неплатени плътен ритъм, ритът е отраз. Аз отдавна съм опътен да му влизам за контраст. И изпада в несвяст, като има нов готов. С всеки следваш битен, то ме прави по-суров. Боцман, еке ей, Чибука, просто тия. Изпушвам всички джита като храсти в уния. Помия тая фраза, мисля често да я казвам. И когато се налага и се скрита ще наказвам. Показвам на децата и на батковците даже, че не Чибука не му лепи, а отгоре си ги маже. Сърбан форс, нов стил за добрите преценен. Кой го прави, кой го слуша, той е просто преценен. За отбрани хора ги нареждам всеки ден. И така ще си остане джиткъм сам на мой терен. Като Бен Ладен, само че сте личен тероризъм. Ще действаме разхлабващо на всеки организъм. От времето в джаза се научихме на това, че не те издига нищо както бизнес ли слова. Това е начин на живот, нищо друго по-различно. Или писане на рими с рецитиране ритмично. Това беше от мене, брато. Това е, брато. 2010, един трак показно за всички, да че правата някакви иска да стигне до някъде. Ние просто е така си го правим. Ема стигнете никъде, брат.